Намираме се на една дива река, която посещаваме за първи път и съм сигурен, че човешки крак не е стъпвал тук. Ние сме първите и се надявам искрено да има или кефали, или пастърви. Какво ще хванем, ще разберете след малко, а може би точно след секунда, когато метна зад е това хращче. Буквално не ми даде да падна. Буквално само с стопването и го взе. Обаче беше бебе. Дано да не съм оплашил големите риби. Това беше бързо. Още във въздуха го взе. Дано да имаме някой голям. Ето го. Ето го. О, глигата. Майко, майко. Взе цялата. Целият верен бък направо го взе целият. Абсолютно. Това беше велико. Искам само да видите верен бък. Е, това е хубава рибка. Направо страшен кеф. Много странно взе. Само видях линията ми как тръгва по-бързо от течението към мене, а това винаги означава, че рибата е захапала и плува право към вас. В момента, в който засекох, беше там. Беше глутнал целият воблер и вървеше към мен. Страхотна рибка. Това вир направо знае си, че тука ще излезе. Ако не, тука няма къде. По-ще подълним на другите места да видим, обаче започваме ударно. Днес ще тестваме нашите цветове на Салмо Тайни. Тук имам почти цялата колекция. Българското знаме, жабока, старшалеца, въобще усичката, стършела, въобще мазъл, скакалеца, поповата лъжичка. Понеже вали и е мътно, ще пробваме тоя венам бък. С него ще лува днеска. Открихме домати. Деца вика няма да сме капо, след един месец ще хапваме доматчета. Диви домати. Аз чуда откъде ми мирише толкова свежо. Трудно мога да метна, защото там има една пръчка. Явно виждат воблера, поне червения. Сега ще се опитаме да преминем оттам. Ай, тая пръчка ми пречи да мина през целия вир. Но гадното е, че ние мътиме водата и целия вир се замъти допълнително. Опа! Това видяхте ли го? Тък му да се откажа, спрях да записвам с камерата и е тук излезна точно на края и удари. Оооо! Найс, бе! Първо тук е фалче на венам бъга. Избяга. Обаче беше страшен кеф. Явно искат на задържане. Още не ги е напекло и не са така активни. Задържах му калинката и гръм. Олей го! Зад него е! Ей, будна го! Будна го, човек, ама не се закачи. Пълно е. Пълно е с кефали. Искат на задържане. Искат на задържане в бързея. Появи се от нищото. Следват го, но не се стръвни. Иначе виждам риби зад воблера. Пишете вие кой имате от тая колекция. Аз имам почти всичките. Е, това ще ги отрепя. Пий кок башчето. Аре, сега да пробваме друг цвят. Да видим дали ще се закачат. Е, удари, удари го, удари го, удари го, удари го. Е, тук излизат и бият. Излизат от бързе. То беше голем, то беше голем. Удрят го, ама не го удрят. Ай, удрят го, ама не го взимат. Значи реагират на смяната на примамки. И този цвят го разучиха, сега ще пробва някакъв друг. Ооо, беге лъва. Ай, сега видим дали ще ударят на воблера лъвски. Българския воблер. Ооо, дигнах два. 4-5 риби са. 4-5 риби се дигнаха по лъвскито. Ооо, видя ли го то? Е, тук излизат на края на вира. Е, сега ще ги пробваме на никото е на етея, на Stonefly-а и на етея. Да видим дали ще ги надхитрим тия гадчета. Ай, сега да видим дали ще искат на силикон. Ооо, да. Майко, излезна някакъв голем, защото се оплашиха малките. Въдичката е супер точно за такива рекички, защото е супер лека и супер малка. Тук с друга въдица нямаше да мога да метна. Пускам им удар. Айде, де. Аре, де. Ей. Пускат се някакви малки гадчета, обаче всяко изтичане е удар. Добре. Това го препарирах. Това го препарирах на никото. О, как удари.
Това беше брутален клен. Това беше брутален клен. Направо ми взе ток. Колко са в тоя вир, бе, човек? Удрят пак на задържане. Обаче искат на задържане в едно бързо. Супер е удобна тая въдичка, защото е 1.55. И прави страшен кеф. Май вече ми разучиха и тази система. Успяхме да хванем на един. Тук съм сигурен, че има... Ох! Големи буци. И то се откачи. То беше бебе като оклей. Страшен кеф и ги чоплите. На това място имах 150 калванета и това е първата риба, която изваждам, за да ви покажа. А с тая въдица е невероятен кеф. Айде да връщаме рибето, обаче ще го върнем малко по-нагоре, така че да не оплаши другите. Тук трябва да направя воблер цвят ябълка. Дано да не пропадна. Оха! Уху, нищо чудно, че има толкова много риби. Вира си го бива, хора. Ще се хвана за дървото. Майко мила! С бутушите трудно. Ама почвата е добра. Уу, е тука на изтичане. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Страшни красоти. Чайте да махна е тия пръчки, дето пречат да минаме през целия вир. Но преди това искам да не прецакам мястото. Тук изглежда брутално. Ето тук, тук идва предимството на малката въдичка. Лошото е само, че много мътя и хвърлям много ябълки. Е, там би трябвало да е добре. О, да. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Майчице мила. Е, тук ще ги убия. Гледайте. Рай. Нямам търпение на мен просто. Видях последяване. Ох, удари ми. Удари ми, но беше дреме. С воблера искам да отсея големите риби. Ако има такива. Ох! Как се наби, хубав. Хубав клен, тук са. Първото захлаждане определено ми се отразява на тия гадчета. За съжаление са само етакива. Е, това са бебешаните, големите нещо не искат да взима. То големе! Хванах буцата на гьола, брат! Успях да намеря още един по-голям вир с едно огромно паднало дърво. Ма пак хванах едно малко, представи си го 4-5 пъти. Не е за бутушите тука, брат. Направо пропаднах. Оу, ама аз тук съм минал, бе, братле. Он е, за да минеш под него, е толкова има под дървото, за да се мушнеш. А колко е дълбок, не знам. Изглеждаше бая дълбок. Тук е много дълбоко, затова има много риба. Аре, Марто му удари на скакалеца. Ето тук има един плитък вир, там виждаме, че играят. Само да видим дали има от големите. Затова мятаме с воблер. Първи каст с воблер. Ей, умиращия гарване там. Гарване, за съжаление, не знам или ще умира от старост, или нещо си е навехнал крака. Чопли си, яде си, обаче е сгушен. Спокойно, пич, нищо няма ти направим. Не мога да разбера какво му е. Обаче вижте го, ляга и се едно се предава. Прави се на умрял в момента. Това са много хитри птици. Вижте го как се прави на умрял. Преди малко си беше прав и като дойдохме ние, легна и се направи на умрял. Много умно животни са, не знам на това как бихме могли да му помогнем. Изглежда стара възрастна птица или болна, но определено, ето, сега вижте някаква клечка си чопли, легнаме полунастрани. Да не го притесняваме, ще минеме по-натам. Пък дано да се оправи. Поред мене, е тук, ако има голям, ще е тук. О, да! Удар! Ето го. На калинчокс. Тук започват рибите. Ей го на. На калинкос. Ето го, удари. Махнал съм у средната кука. Обаче съм оставил халката, така че да тежи и да балансира воблерчето. И тия внимавайте с тях, защото тия най-малките най-много закачат. И изобщо не променя играта на тайнито, иначе често се оплитат куките. Ето го, Venom Bug. Марто ги мъчи на скакалец. Оу! Ето го и той хвана. Още по-голям. Оу, топалка! Браво, бе! Браво, бе! Ей, то одобрит! На кафявия скакалец. Я дай го видим. Ето го на кафявия скакалец. Аз докато ви обяснявам за калинката, той удари с кафявото скакълче. Много добър кефал. Ето е хубав.
Тука са, почваме ги. Те първа има да ходим нагоре. Надолу бяха дребните и затова не ни кълваха. Излезе слънцето и ето, до облет. Уу, това беше топ каст. Е как не е? Оу, майко големе! Хванах буцата на гьола, брат! Майко мила, дано да го... Ей, калинката ги... О, това е тупанин, брат. Това е 35-ичка. Красавец. Спортно гуси. Това матко взе авансите направо. Още не сме тръгнали. Ела ти кеф. А, ето заслужава снимка. Не, стой. Ей, избега. Той си тръгна без снимка, хора. Ей, тупана и на избега. Удари, ето на какво. Калинкоса. Венам бъга е много злобен и ги хваща само злобни. Вижте, и с една тройка никакъв проблем и хванахме доста добра риба. За съжаление, избяга и не дочака снимката. Но беше най-хубавия, който сме хващали до момента. Как удари, брат? О, човек, как ме надъни нещо. И така отсейваме бебешани. Ме надъни пак това. Беше много голям. О, точно. Е, оттам би трябвало да извада, ако не са се наплашили вече. Вече според мене ни разбраха играта. Уу, как те заби това. Кажи честно. Е, това му се кефа на тайнито, брат. Виж какви хваща от големи до малки. Его. Печелиш за най-малка. На воблер. Това е рекордно. Пек на слънцето, е са може и да ги разбием. Както водата е леко мътничка, не ни виждат, не ни усещат. Его е даже сами почукна. Просто играеме с воблери и се опитваме да отсееме. Оу, хедшот. Точно на правилното място. Бавно въртене, защото след този дъжд водата им е студена. Супер вирче. А не изглеждаше да е дашно, ама явно е много дълбоко. Тук извадихме вече четвърта риба. Рекичката е малка, но е пълна със живот. Тук има един орех паднал и до него точно завива водата. В момента мятам точно там, само че закачих. Прецакахме мястото, отиваме на следващото. Оп, е, да, хиляди малки оплашихме оттам. Я да ви, майко, гледай колко риби. Значи тук, що прецаках, гледай какво става, бе, брат. Рибите са малки, това поне е успокоително. Обаче са поне 10-15 рибета и изчезнах. Дим да ги няма. Плитичко е тук и реално тук, дето ни изглеждаше хубаво място, не е. А ето тук е в този подмол, може би да има някой глиган. Хиляди са. В този вир са хиляди. Това не знам дали го видяхте. Пак! Валдъра, брутални. Чакайте, сега ще видим. Ето там, където изтича, точно ще пусна. Не, чака тук на изтичалото блъска. То беше супер клензила. Е, тук зад хращчето стоят и чакат. Не са навътре, еми са точно е тук. Виждам, тук стоят бебетата точно на изтичалото, а ето там трябва да са големите. Ей, последвам. Е, там има една тръба. Ще се пробвам да ги хвана от нея. Гепико. Още един калинков. Почнаха да дребнеят. Супер кефаленце. Его е. Не. Топ. Сега ще се пробвам да метна точно в началото на вира. Много е важно да не закача и да не прецакам целия вир. Трябва кастовете да са прецизни. Защото съм сигурен, че този вир държи много риби. Хванахме вече 4 на брой. Е тук вижте как ми следват буквално. Е тук в краката ми са, те не ме виждат. Хоп! Ей, много точен каст. Е там би трябвало да имам удар. Не. Дай. Както казах, тоя каст заслужаваше рибка. Оп! Венам бъгис. Не, ма брат. Много издребняват. След големия, другите вече издребнях. Но пък е перфектен за аквариум. Ало, какъв малък клендук. С
сложихме клатушката на Алфред за наплашените риби. Ох! Направо я сцепват и върват по 10 поне. Аз не мога да повярвам колко много кефали има тук. Аре де, гледайте какъв дребен. То щеха да го изядат в аквариум. Хоп, оставяме малко да потъне. Те я взимат с падането, бе, човек. Майко, опа, нямам празно мятане на алфредката. Направо ги сцепва. Аквариумен след аквариумен. Продължаваме напред. Точно е там се събрали хиляди. Ева ти кефа е с тази водичка. А, за първи път виждам да не ме следва тук. А, да бе, да не ме следва друг път. Излизат яко. Хоп. А така оставаме додолу и се почва. Цък, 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 цък. Удар. Майко, сега ги видя големите. Аре де. А, от тя и на пропадане играе, затова я бият. Чакайте. Оу, още един. Опа. То е още по-бейбис. Размера намалява, обаче с клатушката е такива мога да хванете безброй. Обаче целта е друга. Целта е да набараме големите с воблери и да цвилят аванси както в началото. Оу! Десети! Ай, то ме набода. Отмъсти си. А на малкото алфче. Толкова много рибета, едно след друго. Страшен кеф, обаче отиваме да търсиме големите. Продължаваме. Това е като да чоплиш семки. Знаеш, че е вредно, не ти доставя кой знае какво удоволствие, обаче е страшно зарибяващо. Същото е и с дребните клензилки типо клей. Гол след гол, гол след гол, обаче си цъкат. Пробваме там до дървото. Значи най-много се кефа на въдичката. Точно за е такива рекички е топ. Айде, продължаваме. Стига сме ловили толкова дребните. Айх! Да? Да! Става супер клип да падна пак с микрофони, с телефони и всичко. Клена е по-плашлива риба от пастървата, затова мятаме тук през храстите. Леко, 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 леко. Хоп! Разпука ли ги? Не, на клатушка не е честно. Майко, брат, тук колко са хиляди, само са дребни. Те се чудят къде да отидат и е яко стрелба. Чакаме го да потъне додолу. Това снима ли го? Фана ли го, бе, човек? Хора, в момента се движиме и газиме в кефалчета. Е, сега ще се опитам да ви ги покажа тук с камерата. Където има пракчета или такива неща, е фул с хиляди кефалчета малки. Реката буквално гъмжи от риба, но ние трябва да открием къде са големите риби. Глед, глед, колко са хиляди милиони. Ковнах го. Хоп! На биг попата. За съжаление са само е такива дребни тук, защото просто няма вода. Връщаме се надолу към големите вирове. Хора, в момента в TikTok тече награда, ако не хвана до 2 минути риба, един печели от моите воблери. Обаче, освен всичко останало, и заваля. Значи тук, ако намериме вира майка, не е много големи. Между бебенцата, хоп, точно на цвета Биг Поп. А, той то е малък. Бебешанин. Точно на Биг Попата бебенца. Обаче пък удари. Реално вече са две. Ей, е тук намерихме страшен вир. Вижте, тук са две реки и хващаме по едната. Не знаем дали е правилната, но сега ще се опитаме. Изглежда като дълбоко място. Оу, да, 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 да. Направо го последвах. Мятам с Биг Попата, защото е по-естествен цвят. Уу, прав в целта. Е, сега очаквам удар. Удар, удар. Айде, де. Земи ме, земи ме. Удари 3-4 пъти, обаче не иска да вземе нищо. Този път си заслужава да опипаме вира. Тук са малките. Изобщо няма да мятам, но няма и да газиме. И направо отиваме във вира с големите. Не, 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 не. Малките, ако ги оплаша и дойде тук. О, е тук, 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 тук. Тук е пътя, истината и живота. Ето вир. Ето вир са топовите. Да. Я да видим, сега метах калинката. Нарочно не мятам клатушки тука.
Уба! Майко, брат! Това как издъни изкочи като пастър. Човек! Това го видях и как се жлатна и въобще беше ненормална работа. Е, не има такъв кеф. Ето я рибката. Страшен кеф, хора. Страшен кеф. Това, човек, как издъни с първото хвърляне. Това ми направи. Значи Марто вземе от края на вира и като удари, направо жлатна и подскочи и гледай как е глътнал калинката. Давай, Марто, правиме батъл. Калинка срещу скакалец. Ти си в бокса, а ти даваш ти с някакво друго бръмбърче. Блокира калинката. Ей, точно е там. Ел там го взе. Ел там го взе, бихте гадска. Значи в тоя вир има големи, брат. В тоя вир са хубавите риби. И тоя зе стръвно. Ама аз го прекарах през целия вирта. Едва ли ще има втори. Е, да, бе. Ой, тоя беше хубав. Май го заснех. На какво ти удари? На само. На тайнито? Да, ама това е пак някакъв бръмбърче. Да. Браво. То беше хубав, аз го видях как съм излезе от нищото. Да, аз казвам, че тук държи. Сега ще се опитам, само да се закопчава, да съм сигурен, че няма да изпадне телефона. Се опитам да мина от тук. Единственият ми път е отдолу под това дърво, хора. Големи бели, големи трави. Ева ти чунгот. Гледайте какъв вир. Страшно място. Това ако е дълбоко, тук ще има игра. Я да видим. Ей, това изглежда като хубав вир. Тук не сме идвали. Красота. Красота. Направо. Ето тук съм сенките жиметна. Късата въдица ми позволява без да закачам по дърветата. Хвана ако, ама не е от големите. Сигурен съм, че във вира има и по-големи рибки. Първо мятане. Не, това вир беше ясен. Обаче удари малък. Малък на калинчок. Аре обратно в другия вир. Да не ми пречиш и да видим къде е дядо ти. Хоп. Е там зад камъка трябва да е дядо му. Пак удари. Оп, блесна се голяма риба. Блесна се голяма риба, видял като удари и се бодна и се блесна. Получи се супер риболов благодарение само тайни. Тая калинка определено спаси излета и ги размаза в мътната и студена вода. Сега ще ви покажа другите воблерчета и клатушките, с които имахме успех на малките рибки, когато искахме да си чешеме крастата. Този воблер го подарих на един пич от TikTok, защото направихме една игра на лайв. Ако 10 минути не хвана риба, печели воблера. Аз на, може би, на 8-та минута хванах риба, но въпреки това ще му го подара. Хванах малки рибки и на поповата лъжичка, а ето ги абсолютно всички цветове. Ето я двата старшалеца. Изобщо не съм ги мятал, защото ги няма налични. Не че лайма, който ще подаря, го има. Ето това го мятах сутринта, българското знаме. На тоя хванахме рибка. Скакалеца, кафявия Марто каза, че добре е ловил на него. Имахме удари и на зеления, но калинката добре се отличи. А тук има и такава калинка, която не е наш цвят. Те сме си ги правили ние помежду другото. Тук има една такава калинка, жълта с черни точки, може и нея да я намерите на сайта. Почти всичко от кутията може да го намерите от сайта без някой. Без този и лайма. Но скоро идват още много нови цветове. Радвам се, че ни подкрепяте, като купувате нашите цветове, така ни надъхвате още повече да правим нови и нови цветове. А сега разработваме и нещо тайно, което е за сега. Иновативно, може би за цял свят, никой не е виждал такова. Ще го видите съвсем скоро, може би, на скица, а защо не и реализирано. Ай!